Възможно ли е да бъде прокълнат човек, към когото изпитвате любов? Отговорът на този въпрос е да, възможно е. И макар че в този коментар има квалификация, аз ще го използвам, за да отговоря, защото има хора, които ще разберат това, което ще кажа. Възможно е да прокълнете детето си, към което изпитвате любов, но в момента, в който изричате проклятие, вие сте наранен. Изпитвате гняв, изпитвате някаква болка, някакво страдание, защото детето ви с някакво действие, поведение или бездействие е предизвикало тази емоция във вас. И за разлика от чувствата, емоциите са нещо съвсем различно. Възможно е да обичате някой и в същото време да му сте ядосан. За това, че имайте идея, че е напълно възможно да прокълнете близък човек, към когото изпитвате любов, в момент, в който емоционалното ви състояние е гневно и изпитвате страдание.